Края на 10-ти клас имам матура. Не разбирам математика, само литература. И не искам аз да уча, защото това е яка скука. И неща да купя време, честно на мен не ми бука. Може би трябва да уча, викам да бе, да. Каквото и да стане, нека бъде моята съдба. Ума ми фокусирам върху по-големите неща. Има хора, които си знаят математика. Всяка жаба да си знае, кьола, знам си моя. Не съм като повечето хора, аз друга порода. По български език 67 моя зона. А по математика имам една точка. Една точка. Една точка. Имам само една точка. Видял се е споко, ще мина на молитва. Госпожата по химия не иска да ме изпита. Сега и така ще ме остави на поправка. И ето че вакансията стана по-кратка. Не кажи ми и обясни ми това за какво е наповед. Иван Вазов в Царов знаят ли какво е ОРП? Явно не, затова не са били химици. И за това Байрактарски работи по стихосбирки. Класната ме предизвика нова песен да запиша. Май се пошегува, но въпреки това римувам. А за моята матура знаеш, че аз не уча. Питат ме колко имаш гошка. Една точка. Имам една точка. Имам една точка. Йо, 24-та. Поздрави на ЕХГ. Поздрави госпожа Танчева. Какво ме предизвика да направя песен за матурите и за това, че имам една точка по нейния предмет. За което се извинявам. Ще да го приема, разбира се. Йо, апострофи. 24-та. Let's go.